Здравейте! Ние сме на голф игрището в Правец и след малко започваме да играем. Сега имам Нов клуб. Сега имам нов клуб. Клуб. Точно И така. много силно. Нали? Обичаш ли да играеш голф? Да. Хайде да започваме тогава. Взимаме си топките. Да. Хайде. Много е тежко. Много е тежко. Искаш ли мама да ги носи? Ти ми даваш две, нали? Не, за всеки по една, мама. Хайде. Сега започваме да играеме. Чао, чао! Чао. Дай целувки, мамо! Сега ще видите Павче какъв хубав удар има. Айде, майче. Да се дава топката. Захвата как е. Само искам да покажа как е. С лявата ръка захвата така. И отгоре, виж, отгоре палчето. Ето така. Не. Виж, само искам да покажа. Виж колко. Дай ми лявата ръка. Точно така. И сега палчето е така. Така. Ето тук горе. Точно така. Айде, сега искам хубав удар на Ей, така ли? Чакай. Ей, така ли? Точно така. Точно така, давай. Мажорът така ръчете, виж. Да. Страхотно. Толкова малко удари. Да, страхотно. Аз ще Виж сложа как ще топката. Айде. Аз го правя, нали? Така ли? Приятели, аз съм на голф игрище. Моли да ме видите. Ето така, просто има една топка, ставяме с агуми и удряме. Но не беше това. Какво е така? Мамо, още. Страхотен си. Браво. Кой видя мамото? Дядо Коледа, вълнуваш ли си? Искаш ли сега да отворим подаръци? Айде. Най-мечта не ми подарък. Така ли?
Айде да ходим да плуваш. Здравейте, скъпи приятели! Сега ще видим какво има в това нещо. Хайде, мамо. Вижте. Какво мамо откри в находката? Вече открих динозавърската кост. Beneath the mistletoe.